Господи, какво да правя, за да наследя Твоят рай? Господи, какво да правя, за да наследя Твоят рай? Ако би знаел ти какъв е чадо моят дар, че не чрез дела се спасява твоята душа, тогава чадо ти ще приемеш вярата и чрез нея ти ще спасиш душата си, душата си. Чрез дела се спасява твоята душа, тогава чадо ти ще приемеш вярата и чрез нея ти ще спасиш душата си. Ако би знаел ти какъв е чадо моят дар, че не чрез дела се спасява твоята душа, тогава чадо ти ще приемеш вярата и чрез нея ти ще спасиш душата си, душата си. Господи, какво да дам за този Твой чудесен дар? На кръст за мен пострадал си и спасение ми подари. Татко мой, любя си ти, всеки ден добър си ти. Пея ти благодаря, благодаря, благодаря. Господи, какво да дам за този Твой чудесен дар? На кръст за мен пострадал си и спасение ми подари. Татко мой, любя си ти, всеки ден добър си ти. Пея ти благодаря.